Добре, в това видео ще разгледаме как можете да правите upsells и downsells с едно кликване. Но не само това, ще ви покажем и как можете да правите upsells, когато сте в количката и преди да завършите плащането. Така че това са два невероятни начина да увеличите стойността на поръчката си значително. В някои случаи може да ги увеличи с повече от 50%. Така че първо, нека да разгледаме upsells и downsells с едно кликване, което е супер лесно и наистина удивително просто. Когато имате страница за плащане, страницата за плащане е страница, на която имате виджета за плащане. Системата автоматично ще знае, че това е страница за плащане и в нея ще покаже с този бутон в долната част. Когато кликнете на този бутон, той ще ви попита дали да добавите прозорец или страница за upsell. Така че нека изберем страница и по подразбиране ще отвори upsells и downsells. Това са дизайни, които специално създадохме и които са перфектни за upsells, защото съдържат виджета за upsell, който е наличен само на страницата за upsell. Така че имате различни опции като един продукт, множество продукти с оценки, с всякакви различни дизайни. Да кажем, не знам, може би нека да кажем, че този вид дизайн е подходящ за него, за този upsell, нека го наречем upsell и просто кликнете добави. Така, че създаде страница и всъщност аз го затворих, но по подразбиране, когато добавяте upsell, той ще ви помоли да изберете продукта, който искате да предложите за upsell, отваря виджета за upsell и downsell, което е комплект от два бутона, а именно опцията да го купите и опцията да откажете предложението. Така че, когато кликнете на бутона, имате опцията да изберете продукта, който искате да предложите за upsell, така че сте насочени към начинаещи и просто кликнете на потвърди. И тук променете цените на продукта. За по-ниска цена, коригирайте я. Изберете, но ако искате да го запазите на по-ниска цена, просто можете да промените и да напишете каквато цена искате да продавате този продукт, така че, както виждате, е много, много гъвкаво. Можете да изберете какво послание искате да имате за бутона и ако искате да добавите бутон за отказ или да го премахнете, и имате и опция да бъдат един до друг, така че имате това. Има всякакви различни модификации. Опция за модифициране на стила на бутоните и настройка на подравняването. Така че нека да го оставим така и да предложим този продукт за upsell. Това е всичко с едно кликване. Освен това, имате възможност да добавите още един, който би било намаление. Те са upsell, downsell, upsell, downsell. Така, са превключване. Със всяка стъпка, която добавяте, и да, можете да добавите upsell и downsell и да видите как е, но всъщност е по същия начин. Избирате downsell продукта, който искате да предложите за намаление, да кажем този. И можете да кликнете на него сега тук. Можете предварително да изберете и другия продукт, който искате да предложите за намаление, просто като кликнете на бутона. И всъщност това не е бутон за намаление, така че можем просто да го покажем тук. Имате бутон за upsell и downsell, който можете да добавите към дизайна. Изберете продукта, който искате да предложите за намаление. И знаете да го имате така. Може би изберете опцията да бъдат един до друг и да ги подравните наляво. И ето колко лесно е да добавите бутон към ваш раздел за downsell или upsell. И кликнете на запази. Сега, ако отидем на целевата страница и всъщност нека да отидем направо на касата, можем да пропуснем добавянето на тази опция. Така че вече имаме продуктите от предишната стъпка и също така добавихме нашата информация. Имаме продуктите, които добавихме тук. Така че нашата поръчка е за $230 в този случай и нека завършим поръчката. И както можете да видите, първото нещо, което виждат, не е страницата с благодарности, а upsell и downsell, което е тази стъпка. Преди т.е. страницата с благодарности ще преминат през този поток. И сега те имат опцията да купят продукта, който добавихме като upsell. Очевидно страницата за upsell е персонализирана. Както можете да видите, поръчката вече е направена $230. И сега можем да направим така, че ако купим тук, всъщност да добави стойността на другия продукт. Просто с едно кликване без добавяне на информация или нещо подобно. Просто го купуваш веднага. Така че ако кликнете върху него, той се купува и отива